инструкции дава. А Деси вчера учила и казва, бе, я да видя резултата на Левски. Включила 0-0, вика е 0-0 и в този момент вика вкарват. После отишла да учи, по някое време и се дояла сладко, пак включила мача, 1-0 и казва, то па само 1-0 ли е, так гол. И викам, айде и утре така се чуди, докато пишеш, си вика и нашите момчета какво ли правят. Та се надявам тя като се появи да вкараме. Ма виж, че като играем пред тяхната врата и не може да вкараме, това ме дразни. Играем от тяхната поле. Да. Браво. Знаеш какво откривам аз? Марти играе на собствен терен. Марти прекрасен, аз винаги съм си го харесала. Играе.